господин Иванов, много ви благодаря и за това експозе, както и особено за неговото начало, в което подчертахте, че това е един чисто граждански акт. Факт е, че аз нямам партийна обвързаност и се опитвам да подходя като гражданин, който вижда, че ситуацията, в която се намира държавата в момента, не е добра и нещо повече. Тенденцията да се влошава тази ситуация е повече от очевидна. Безспорно акт, който е свързан с известен дискомфорт, така не кажа, нормалните хора не са свикнали да работят в такава среда, в такава обстановка. Надявам се обаче все пак смисъла, който стои напред, да си струва тези усилия. И за да мога да бъда по-конкретен в нещата, за които вие питате, за мен би било най-лесно, ако се фиксират няколко основни ценности, няколко основни неща, които трябва да бъдат преследвани и в които аз се надявам, че те ще бъдат намерени като общи ценности и се надявам благодарение на това да има и подкрепа. Никой няма нужда в момента и в България със сигурност няма нужда от нови избори. Мисля, че всички си даваме сметка за това. Една от първите ясни причини за това е планът за възстановяване и устойчивост. Ние не можем, ако влезем в режим на нови избори, ние няма да можем да гласуваме необходимото на законодателство и казвам по много прост начин, България ще изгуби средства и то са средства, които са значителни. Тоест, ако няма парламент, няма план за възстановяване и устойчивост. Горе-долу толкова проста е връзката между двете. Споменахте Шенген и това безспорно трябва да бъде втората задача, която аз лично бих си поставил като цел за преследване. Тъй като Шенген не е просто някаква идея, не е просто нещо хипотетично и имагинерно, а това е ценност на принадлежност. Самия факт, че ние бяхме поставени в отделна група по пътя си към Шенген, го намирам лично аз като български гражданин злобиден и смятам, че всички усилия в тази посока и за преодоляване на тази ситуация просто не са излишни. Като нещо трето бих поставил еврозоната, влизането в еврозоната. Тук отново става дума въпрос за ценности и възможността ние да престанем да бъдем втора категория европейци, според мен изобщо не е за подценяване. Опасявам се, че някои гласове в обратна посока стават все по-чуваеми, все по-силни, започват да заливат обществото ни, да го подвеждат, да го дезинформират и по някакъв начин да ни разколебават по пъти към еврозоната, което е загуба за всички. Това няма съмнение, че е добре за България да има, бидейки част от зоната, от еврозоната да бъде с друго ниво на авторитет, с друго ниво на сигурност, с друго ниво на доверие. Всъщност, в крайна сметка, всички ние ще живеем по-добре и живота като цяло за нас, като потребители, ще бъде по-евтин, ако сме в тази зона на доверие. И ако тези теми са по-скоро, бих казал, приети със сигурност в формация като вашата, стигаме до тази за реформите, които са свързани с върховенството на правото. И аз тук бих искал да ви кажа, че в мое лице ще срещнете само и единствено подкрепа във вашите инициативи. Законодателната реформа, антикорупционното право със сигурност са един от приоритетите, с които аз лично като гражданин няма да правя компромис. Всъщност и тук бих се върнал отново на това, за което казахте за гражданската инициатива. Партия ГЕРБ е първата сила, в която гласоподавателите са избрали като най-голяма в сегашния парламент. Ако погледнем в непосредствено бъдеще и си поставим за цел да има работещо правителство, т.е. да не преминаваме към ново служебно правителство и изборен режим, ние ще видим, че първия мандат, ако не се реализира, вероятността да се реализира втори мандат е доста ниска, а третия е меко казано рисков, тъй като знаете, че зависи в коя формация ще попадне той, изобщо става една изключително сложна ситуация. Тоест най-голям шанс да се реализира нещо смислено за България, да не се отиде на избори, на практика има с първия мандат. Доколкото това е гражданска инициатива, ако друга политическа сила имаше тази роля, аз мисля, че отново бих се ангажирал в една такава конфигурация с едни конкретни цели и в търсене на широка подкрепа от всички политически сили. Но нека да се върна към промените, които са свързани с върховенството на закона и с антикорупционната практика. Не можем да имаме развитие на законодателство в антикорупционната сфера, ако нямаме парламент. Вчера е минало на първо четене, знаете, два закона, които ако на този етап ние преминем в режим на предизборна кампания, е ясно, че ще трябва да чака доста време. Тоест има смисъл и от тази гледна точка да не се отива на избори. А що се отнася до
промените в Конституцията, тук също съм за да заявя, че аз лично ще поемам ангажимента да се търси това конституционно мнозинство с сериозни промени в законодателството, които да позволят да се създаде механизъм за контрол на дейността на главния прокурор. Тоест, в мое лице, смея да твърдя и надявам се, в лицето на партията, която ме излъчва, вие ще намерите такава подкрепа и аз ще бъда гарантът за това. Разбира се, има още много важни теми, които не мога да не спомена, енергийната независимост. Смятам, че това е изключително важно за нас и тя трябва да бъде преследвана, буквално казано, с всички възможни средства. Времето, разбира се, не работи за нас. Ситуацията, в която живеем, е доста трудна и създава допълнителни рискове, както за сигурността, не просто енергийна и цялостно, така че ние там трябва да бъдем абсолютно безкомпромисни. Разбира се, бих могъл още доста да говоря за проблемите, които имаме, защото също обществото ни е безпокоено от високите цени, от инфлацията, със сигурност отиването на избори няма да помогне в тази посока. Ние имаме нужда от работещо парламент, от работещо правителство, което да овладеят кризата, за да се продължи напред. Това са първите конкретни ясни неща, които аз поемам ангажимента да работя активно с всички сили и с всички възможни парламентално представени политически сили.